Ще пусна първо едно клипче, което е много силно и трябва да се чуе. Правим още една стъпка напред в нашата впечатляваща история на успеха. Идва най-великият фаст-трак за всички времена. Подгответе се за изключителна кариерна възможност и ни последвайте към следващото ниво. С една дума, Fast Track за мен е просто гениална програма. Моята мотивация е да дам възможност на много приятели да променят живота си. Сега просто знам, че всичко е възможно и хоризонтът ми се разшири невероятно. За мен Fast Track показва, че LR Health and Beauty наистина мисли за нас, сътрудниците. Определено съветвам новите сътрудници на LR да се включат в Fast Track, защото това е бързата писта към вашия успех. Най-голямата инвестиция в историята на LR. Над 80 милиона евро вече изплатени на сътрудници в Fast Track. Повече от 30 000 сътрудници в Fast Track. Тази година ще изплатим 25 милиона евро на сътрудниците в Fast Track. Вашият кариерен стимул. Сега е вашето време. Вдигнете нивото. Станете лидер на организация. Fast Track за мен означава огромна разлика. Просто няма по-лесен начин да стигнете до върха. Fast Track е истинска мотивация за мен. Моята цел е да бъда свободен, финансово осигурен и в добро здраве. И всичко това е възможно тук. Правим още една стъпка на... И така, започваме. И тази вечер искам да поздравя всички, които са тук или които ще гледат на запис, че са взели решение да чуете една информация, която е животопроменяща и не са празни приказки. Нашата система за увеличение на дохода, в която ние сме част, и тази вечер ще чуете информационна онлайн среща за представяне на възможностите и продуктите на LR Health and Beauty Германия. Само 20 секунди е това клипче. Някои могат да се препознаят в него. Както дяволите човек може да се наслаждава на това да бъде събуден в 6:30 часа от алармата на будилника, на сила да стане от леглото, да се облече, да яде, да отиде до тоалетната и да си измие зъбите и да се бори от трафика по пътя, докато стигне до място, където всъщност прави много пари за някой друг и да му казват, че трябва да е благодарен, че има възможността да го прави. Така. Аз съм Юлия Гогова, лидер на организация по маркетинг плана на компанията и съвсем накратко моята история в LR. Преди моят съпруг беше технолог в хемодиализа, аз бях като секретар на окръжна болница в Хасково и започнах този бизнес от нужда от допълнителни доходи, защото когато нашата фирма фалира, ние останахме под нулата, без никакви доходи. Затворихме се в едно малко село и за нас в момента живота беше свършил, но хора, които са имали бизнес и хора, които са имали, те не могат да стоят мирно. Те търсят варианти и възможности, а възможности в живота има много. Така че аз се лутах около 5 години в интернет пространство с много други възможности. Бях и трейдър, и по разни сайтове кликах, и с криптовалути се занимавах. Минала съм през всичко, докато разбера по трудният начин, че мрежовия маркетинг е единственият бизнес, който може успешно да се развива и то в интернет. Аз направих този бизнес изключително в интернет. Започнах 2017 година, август месец. След 2 месеца вече спечелях едно състезание за двоен бонус.
2 месеца подред ми изплащаха двоен бонус на това, което съм спечелила, още толкова отгоре. И вече декември месец бях на първа титла, която постигнах. Това е младши менеджер. Бях безкрайно щастлива. Посрещах нова година с тази първа титла. Тя винаги се помни и наистина е много вълнуващо. Следващия декември вече, отново следващата Коледа, аз вече прескочих една титла и минах директно на третата. Тоест от младши менеджер, менеджерската я прескочих и преминах директно на младши лидер на група. Както виждате, винаги се случва по време на Коледа. Тогава винаги за мен наистина се случват чудеса. И 2019, отново декември месец, отново по Коледа, аз постигнах следващата титла, която е лидер на група. И тук вече влезнах в една програма, която се казва Fast Track, бърза лента, където човек може да има гарантиран доход и аз получавах тогава цяла година по 2500 лева, а 2019 това си бяха хубави парички. Отново декември месец 2020 постигнах своята пета титла. Това ми беше голямата мечта, защото когато стартирах при човека, който ме запозна с тази възможност, той беше на тази титла лидер на организация. Тогава за мен това беше нещо страхотно, нещо много голямо и аз си казах, щом той го е постигнал, ще го постигна и аз. Мога да го направя. И го направих. Важното е човек да не си слага никакви ограничения и когато иска нещо да постигне, да знае, че ще може да го постигне. И след като затвърдих титлата 3 месеца подред, вече тогава спечелих и едно състезание, което върху моя бонус, едни допълнителни 3000 лева награда имах. Има постоянно състезание. В момента също има състезание. За тези, които стартират, ще им кажем как стоят нещата. Сбъднах много мечти. Много мечти. Просто ще пропусна някой, ако почна да ги изреждам. 2 пъти бях в Германия. Единия път провеждах семинари там за България и Германия. Втория път бях на посещение в завода в Германия по покана на компанията, напълно на разноски на компанията. Бях на менеджерско обучение в Гърция. Вече 2 автомобила ми е връчила компанията Мерцедес. Така че съм осъдена да карам винаги нови автомобили, докато съм жива. Една от най-големите мечти ни беше да живеем край морето и ето вече 2 години ние сме в нашия нов апартамент на морето, откъдето предавам в момента и се радвам на живота. Точно мечтите ме доведаха до тези успехи, защото всеки обича да пътува. Мечтае за далечни пътешествия, за екзотични места или пък за различни други, но аз не знам човек, който да не обича да ходи на хубави места. Не знам човек, който да не иска да има финансова стабилност. Но всичко зависи от нас. Дали ние го искаме, ако го искаме, ще го направим. Дали искаме да сме здрави? Че кой не иска да е здрав? Но въпросът е, че някои само го пожелават на празници на здраве, със здраве и на здраве, обаче не правят нищо за здравето си. Да не говорим за външния вид. Знаем, много дами дават луди пари за козметици, за ботокси и какво ли не. В същото време достатъчно е просто с едни качествени продукти човек да се грижи за себе си. Всеки, който има деца, всеки, който има и внуци, тези, които биха имали деца също, биха искали въпросите след като приключим. Въпросът е, че всеки би искал детето му да учи в хубаво училище, в престижно училище, да не е лишено от нищо. Ако желая да учи в чужбина, да има възможност да го изпрати там. Така че образованието наистина е много важно. Един от най-скъпите ресурси в нашето съвремие, това е времето. На никой времето не му стига. По цял ден на работа, собствениците на собствен бизнес знаят много добре, защото аз съм минала през това, че човек е ангажиран от сутрин до вечер. Един собственик на традиционен бизнес, бизнеса притежава него, а не той бизнеса. Защото той трябва да е постоянно ангажиран и постоянно да е там.
Всеки иска да бъде дълголетник. Аз лично имам намерение да бъда доста сериозен дълголетник, защото се грижа много сериозно за здравето си и за живота си. И аз бъднах моята мечта за жилище на морето, така че всеки, който желая да има своето мечтано жилище, го пожелавам. То не става с пожелание, а с действие. И всички обичаме да помагаме на роднини, на близки, на приятели, но аз винаги съм давала съвет. Първо помогни на себе си. Ако ти си добре, всички около теб ще бъдат добре и ти ще имаш възможност тогава и да помагаш, защото не говорим само за пари. Човек трябва да се погрижи за себе си в три направления – здраве, пари и време. Ако имаш тези три ресурса, при повечето хора поне един ресурс липсва. Аз не мога да се оплача от никой ресурс до тук. Единствено паричките ще ги увеличавам, защото и на мен не ми стигат. И това се случва с мрежовият маркетинг, бизнесът на 21 век. Това не е шаблон, а е реалност, защото в мрежовия маркетинг ние работим където пожелаем, колкото желаем, с когото пожелаем. И тук ние си помагаме един на друг, защото когато аз имам успешни партньори в екипа си, тогава и аз ще бъда успешна. Разбира се, че ще помогна на всеки един от вас да бъде успешен, но трябва първо вие да го поискате. Ако ти го искаш, аз го искам 2 пъти повече. И ще бъда до теб, ще ти хвана за ръка, както е показано и на слайда, и ще вървим нагоре заедно. А моята мечта, най-съкровенната, която има в този бизнес, е да дойде някой, така да избухне, че не да ме настигне, а да ме подмине по титли, по доходи и по всичко. А това е възможно. Това е възможно в нашата компания. Не във всяка компания е възможно на мрежовия маркетинг. Има много компании, но в нашата това е възможно и сме го доказали с различни примери в екипа дори. Докато в корпоративният свят, в света извън мрежовия маркетинг, когато някой работи в даден офис и иска да се стигне до по-висока позиция, менеджерска, а за нея се борят няколко човека от офиса, какво би се случило? Дали някой колега ще ти помогне да стигнеш ти до менеджерската позиция, по-високата, с по-висока заплата, с повече отговорности, или ще ти спъне с крак и ще ти направи по-скоро мръсно, отколкото ти помогне. Така че това е една индустрия с над 200 милиарда долара годишен оборот, повече от филмовата и петролната индустрия. Над 100 милиона човека работят в тази индустрия. 65 хиляди човека на ден средно стартират в тази индустрия в над 150-200 държави. Дори Доналд Тръмп признава, че това е най-достъпният бизнес, който човек може да стартира. И е казал, ако трябва да започна всичко от начало, бих избрал мрежовият маркетинг. Това го е казал когато е бил лектор в една зала с студенти и в аулата всички студенти се разсмяли. И той ми е казал, за това вие сте там долу, а аз съм тук горе. Много показателно и за това искам да прехвърлим тук, да видим какъв е вашият план за бъдещето. Всеки си прави някакви планове, но дали остава само в главата му като план или прави нещо, това са две различни неща. Някои хора искат да спечелят от лотарията и цял живот се молят и пускат фишчета. Други искат да инвестират успешно, казват бих инвестирал, но нямам пари. Други искат да работят извънредно, за да имат повече пари. Или допълнителна работа започват, но кога ще се приберат в къщи, кога ще помислят за себе си. Други стартират собствен бизнес или биха искали да стартират собствен бизнес, но традиционният бизнес, за да започне човек, ще трябва първо наистина да знаеш как, да имаш достатъчно средства за инвестиция, които си готов да изгубиш, защото до 5 години всеки един нов бизнес, който е започнал, на 80-90% от бизнесите фалират.
много малко оцеляват. Има възможност също за франчайз бизнес, но ако решиш да правиш франчайз с Макдоналдс, с KFC, нали, от този ранг, нали, големи марки, там се искат едни много солени финанси, много солена сума, над 120 хиляди долара, мисля, че доколкото гледах, за да се закупиш такъв франчайз, и там има много сериозни изисквания. Или да стартираш мрежа в маркетинг и да ти покажем как можеш да успееш. А ние специално сме в LR Health and Beauty, немска компания, която е на 38 години, стартирала е 85-та година, а в България офис е открит 2009 година. Вече празнувахме 15 години LR България. Много сериозна компания, на която десетки, стотици хиляди хора вече са се доверили и работят с тази компания. LR дава високо качество на достъпни цени и сега ще обясним защо това е така. В ляво виждаме търговска мрежа. Това са първо марката, както LR е марка, Кока-кола е марка. Но Кока-кола не се произвежда в един завод, а се произвежда в много заводи. Нали, и други марки много известни има. Тези известни и големи марки, те имат заводи в различни държави, в различни континенти. Тоест, ако ти ползваш Ариел, в Германия е едно качество, в България е друго качество. Марката е една, но производител е различен. Това е двоен стандарт. Ще кажем и за LR, нали, след малко как е стандарта там. Така че марка и производител в повечето случаи са две различни неща. Оттам нататък продукта се оскъпява с много реклами, билбордове, с вносители и износители, продажба на едро, дистрибутори, продажба на дребно. И в крайна сметка, негово величество клиента, които сме всички ние и ходим в магазина и пазаруваме, плащаме цялата цена. 90% са надценките нагоре. А ние получаваме продукт, в който има суровина, нали, или продукта самия само за 10% от стойността. Тоест една паста за зъби от 10 лева, 9 лева са надценките. 10% има продукт в нея, който колко е качествен, всеки може сам да разбере за себе си. В дясно виждаме LR. В LR няма двоен стандарт, марка и производител в едно. Това е първото, което печелим веднага. Второто, като сътрудник на компанията, ние ползваме заводски цени. А клиенти, които са наши клиенти и само искат да купуват от нас, тогава те ползват с до 51% надценки. Така че, ползвайки продуктите директно от компанията като партньор, ще обясним как стоят нещата и след това, вие имате право на достъп след това до 49% бонуси. Т.е. от оборота се връщат обратно при нас във вид на бонуси. Защо се доверих аз на компанията? Има 5 фактора на успех, които, когато ги чух, за себе си реших, че аз непременно ще стартирам в тази компания. На първо място е сертифицирано качество Made in Germany, което всеки знае, че точно това гарантира качеството, ако наистина идва от Германия. Това го гарантират печатите и сертификати, които имат нашите продукти. Ще ги споменем малко по-късно. Имаме звездна концепция. Сътрудничество с звезди като Брус Уилис, Гуидо Мария Кречмар, един ексцентричен дизайнер, Кристина Ферейра и други звезди. Тоест, звездите, щом са доверили на нашата компания, качеството е безпардонно. Трето, честен, ясен и постижим маркетинг план. Ако ти искаш до няколко месеца да имаш доход 2000 лева и да вървиш нагоре, ние ще ти покажем как. В маркетинг плана се вижда, стигаш третата титла и вземаш 2000 лева на месец. Стигаш петата титла, взимаш 4 или 5000 лева и така нататък. Ще поговорим след малко за тях. Уникалната автомобилна концепция, заради която аз бях вау, когато чух, че мога да имам чисто нов Мерцедес
Цял живот съм имала коли. Повече от дозина коли съм сменила, но винаги са били втора употреба. По дяволите, аз искам нова кола. И тук аз го постигнах, защото вече 2 автомобила са ми връчили компанията. Тук на снимчицата с моя съпруг сме с втори автомобил, който ни връчиха. Ще има и трети, защото за мен на 2 години кола е вече стара кола. Свикнах на немски стандарт. Защо? Защо да бъдеш в ЕЛАР? Защото тук няма договори, няма крупни инвестиции, няма никакъв риск. Сами определяте кога, къде и колко да работите. Имаме система от обучение и навигация от нулата до резултат. Възможност за неограничено развитие на дохода. Има над 50 милионера в нашата компания. Продуктов свят. Тъй като бизнеса не може сам да върви без продуктите, те са взаимно свързани, трябва да споменем за продуктите, а те си заслужават на 1000%, или как да бъдете по-здрави и да живеете по-дълго с продуктите на ЕЛАР. Ето ги сертификатите, само ще ги спомена. Made in Germany, безпардонно качество. Печат, който гарантира, че нашите продукти не се ползват върху животни, не се тестват. Научен съвет, който разработва нашите невероятни продукти. Печата на ТЮВ. Институт Фрезениус, това е един от най-важните печати, с който се гордеем с този сертификат, защото той гарантира, че нашите 3 продукта са гарантирано най-добрите на пазара. Дерматез гарантира за бременните жени, че са безвредни продуктите, и аз гарантира, че в нашите продукти, които са с алоe вера, има точно толкова процента, колкото пише на опаковката, и е чист гел, качествен. Разбира се, и печат за натуралните ни продукти. Геловете за пиене. Топ продукта, хита на нашата компания. Имаме 5 вида алоe вера гелове. Те са номер 1 в света и в тях има от 89% до 98% съдържание на специално обработен гел. Разнообразие на вкусове и ползи на действие в организма. За всеки има по някакъв вид, който ще му върши работа. Този първият, който показвам, е алоe вера гел с джинджифил, мед и лимон. Имунна бомба, точно за сезона. Алоe вера с мед. Той е първият гел, който компанията започва да произвежда, и него го препоръчваме също на деца и също така за проблеми с стомашно-чревния тракт. Алоe вера с вкусна праскова. Това е най-лекият гел с най-много процент алоe вера в него от 98 и с изчистени хлебни единици от него. Почти никакви хлебни единици няма. Препоръчваме го както на малки деца, така и на възрастни хора, но и на диабетици, които имат проблеми или преддиабетично състояние, податливи на диабет. Така, четвъртият, един много важен гел с коприва, който препоръчваме за хора над 40 годишна възраст и по-млади, които имат нужда за пречистване на кръвоносната система. Знаем копривата колко е полезна, има желязо в нея. И аз започнах по принцип с него и си оправих кръвното, което беше 180-200. И най-много алоe вера гел, който пия в последните години, това е алоe вера Freedom, който е за костноставни проблеми и с колаген хидролизат. Следващите продукти с по няколко думи, следващия продукт, който има сертификат Фрезениус като най-добър на пазара, е коластрата. Имаме ги в течен вариант, имаме и на капсули. Цистосин канус. Това е продукт, който е отново за имунна защита, но растителен вариант. Чай, спрей и капсули. Mind Master. Това е продукт против стреса. Този продукт също е сертифициран с печата на Фрезениус. Това е вече третият продукт на компанията. И най-новият Mind Master Gold, който стартира и представиха компанията точно на 1 октомври този месец, който ми е вече фаворит, който е с витамините D, К, с коензим Q10, с невероятен плодов вкус и вече наистина хит на пазара.
MindMaster Extreme, това са едни прахчета, които са за бързо действие, когато човек е натоварен или за спортисти, за хора, които имат изпити. Аз го вземам за дълъг път, когато ще шофирам, ще ставам по-тъмно и примерно цял ден ще съм в движение. Дава енергия и фокус за 12 часа. Например, ставам сутринта по-тъмно, тръгвам, вземам от това прахче, шофирам до Търново, провеждам семинар и се връщам обратно. Не е нужно човек да пие 20 кафета, да се натоварва организма, а това нещо е натурално и помага много. Night Master от серията Master отново, това е за заспиване по-бързо, да спите по-дълбоко, да се събуждате отпочинали. Предполагам, всеки е усещал този момент, когато се събуди и се чувства изморен. Това е от нездравословния сън. Витамини и минерали. Нашите минерали и микроелементи, пробаланса, това е един продукт, който регулира алкално-киселинния баланс в организма, т.е. pH, защото когато сме с киселинни показатели или в другата граница, тогава вече се развиват много болести, т.е. в киселинна среда виреят болестите най-добре. Така че нека да попречим на болести, да не се разболяваме. Витамините, това са течни витамини, произведени от 21 плодове и зеленчука, т.е. 100% натурални, течни, нещо, което никъде другаде до сега не съм виждала. Уникални са и на вкус. Специалисти за подкрепа. Про-12 е нашият пробиотик с 12 щама, 1 милиард бактерии във всяка капсула, двойно капсулиран, безпардонен, страхотен е. Супер омега, както знаем, той не е само за сърцето, нали, за очите, за мозъка, за много неща помага. Един също много качествен продукт. Рейши плюс гъбата, това е адаптоген, който казваме на тази гъба императорската гъба, азиатското чудо, защото тази гъба намира болните клетки в организма и ги стопира, за да не разболяват нататък другите клетки, т.е. стопира заболяването, което е тръгнало и ние все още не знаем, че е тръгнало. Също така е много добре спомага за изчистване на черния дроб. Страхотен чистаче. Active Freedom, това са капсули, които пия с алоe vera гел Freedom, нали, и спомагат повече, работят заедно по-добре за костно-ставната система. Ламан Фито е един напълно женски продукт, който помага за както при менопауза, така и при както и при много други женски болести, хормонални и така нататък. Figo Active Body Mission е нашата серия, която е за контрол на теглото. Качествени хранителни добавки. Това е вече храна с супи, шейкове, мюсли, страхотни протеини, които са веган, фибри, Herbal Fasting чай с 7 билки, който спомага също за метаболизма и така нататък. И за здрава кожа с алоe вера имаме безкрайно много продукти. Те са над 60, които съдържат от 30 до 90% гел във всеки един продукт. Чист гел. Това са продукти за обща грижа и лична хигиена, сапун, ролон, маски за лице различни, пасти за зъби, шампуан, балсам и много други. Имаме бебешка и детска серия, мъжка серия, нежна грижа за лице и тяло, т.е. различни видове кремове, тоник, мляко за лице, всичко с алоe вера, балсам за устни, кремове за ръце и за крака, много други и кремове за специална грижа, продукти, които са за наранявания, за травми, за кожни дефекти и както и слънчева серия, слънцезащитна серия, много богата. Имаме и детски такива. Ето е специалната наша кутия. Отделно съм ми направила слайд с снимка, защото това са 3 безценни продукта и ще чувате много за тях, защото тази кутия замества всички други неща от аптеката, които имаме в аптечката. Аз нямам нито йодна тинктура, нито кислородна вода, нито други такива неща, защото точно този продукт, тези продукти вършат всичко.
една рана може да зарасне перфектно и много по-бързо, точно с тези продукти. Ожилване, охапване, изгаряне, с спрея в очите съм си пръскала, ечемик съм си махала с него, много добре действа. Всъщност спрей, както казвам, от върха на косъма на косата до върха на пръстите на краката. За абсолютно всичко. И концентрата и прополиса за много неща помагат. Това е топ-селър на нашата компания. Един от най-известните продукти без аналог на пазара. Тази чанта Аловия се съдържа също и в стартов комплект при стартиране на много изгодна цена. След малко ще го включим с 11 продукта с алоевера. С тази чанта фактически ще имате всичко необходимо като начало да започнете и бизнеса си. Неща, които ще се ползвате и в къщи, като паста за зъби, крем за ръце, крем за лице, сапун, различни мазила, маски за лице и всичко каквото си сетите. Много удобна и за път, много удобна за презентиране и е прекрасна. И сега нека да видим силата на продуктите с няколко примера. Тук виждаме ране по лицето, виждаме псориазис, дерматит, акне. Всички тези неща се повлияват идеално с нашите продукти. Разбира се, вътрешно и външно трябва да се приемат. А това е един крак на диабетик, който е спасен от ампутация. Тези, които са запознати, знаят, че рана на диабетик зараства много трудно или не зараства и в много случаите лекарите стигат до ампутация. Но тук крака е спасен за 5 месеца, приемайки вътрешно продукти и външно с тази аптечка, с тази кутия, за която говорихме. Някой, ако се интересува по-подробно, разбира се, ще дадем информация. Тук ги прехвърлям набързо сериите само от продукти, защото те са безкрайно много и са прекрасни всички. Трябва да ги споменем обаче. Брус Уилис, неговата съпруга Ема Хеминг Уилис, Гуидо Мария Кречмар. Това са част от звездите на нашата компания. Те са дали имената си на тези парфюми. Те са техни лични аромати. Те не са рекламни лица в нашата компания, а техните аромати лично се произвеждат в нашата компания. Тоест, ние се партнираме с тях. Ние печелим от това и те печелят от това. А ароматите, парфюмите са просто уникални. Долу виждате Starbucks кутийката, която пише. Това са тестерите с всичките 40 аромата, които имаме. Защото предпочитете нашите продукти, нашите парфюми? Защото в LR парфюмните води нямат стабилизатори и химия. Те са с по-висок процент парфюмни масла и това ги прави по-устойчиви и по-дълготрайни. Докато на пазара, за да не оскъпяват продукта и да могат да е на пазарна цена, там са между 8 и 15% парфюмните масла в тях. Но имат химия, стабилизатори, които дават дълготрайност на парфюмите. От нашите парфюми не може да стане зле на една бременна жена. А иначе от магазинските, в повечето случаи на бременните жени им прилушава. Имаме 3 вида парфюми: класик, дизайнерски и звездни. Това е Микросилвър серията. Имаме както за зъби, така и за лице, за коса, за ръце, за устната кухина, против пърхот. Прекрасни антибактериални продукти. Няма да се спираме подробно и на тях. Това е едно великолепно дуо против косопат, подходящо както за мъже, така и за жени. Разбира се, и аптечката отново тук може да се включи спрея за косопада, също много помага. И нашият любим продукт на дамите, един от новите продукти на компанията, това е Anti-Age уред, една технология, която е патентована на пазара с ултразвук. Това е уред с 4 приставки. Един уред и 4 сменяеми приставки. Четката, която изчиства много добре, 10 пъти по-добре, отколкото ръчно почистване на лицето. Плочката, която е за изглаждане на нашите бръчки. Пилинг. Знаем за един хубав пилинг, за една хубава кожа почистена. Пилинга е идеален. И четвърта приставка, това е
масажора. Няма да обясняваме какво е масажор. Аз лично го ползвам за схванати раменето. Дори главата съм си масажирала с него за много неща. Специалните ни продукти за допълнителна грижа, за индивидуални потребности на кожата. Това са различни озаряващи масла за лицето, олио, Blue Light Defender е продукт, който предпазва от синята светлина от дигиталните устройства, серуми различни, нощна маска, колаген, различни видове серуми, както казах, перфектни, луксозна грижа за нашата кожа, а ние ги купуваме на заводска цена. Бих ли имала всички тези продукти да ги ползвам, ако се стоях на село и казвах, ами те хората са лоши, правителството е лошо, на мен никой не ми дава шанс, шанса сами си го вземаме, никой не ни го дава. Нека да отбележим и маркетинг плана на EOR накратко, или как да увеличите дохода си, използвайки маркетинг плана на EOR. Един от най-готините продукти на компанията, защото нашият маркетинг план е честен и ясен и постижим. Както казах, ако искаш 2000 лева до 3 месеца, ела ще ти покажем как да стигнеш до там. Не е трудно. Тук ние сами определяме нивото на своето заплащане. Аз казах, че искам да бъда лидер на организация, да взимам над 3000 лева и го постигнах. Без ограничение в дохода и кариерното развитие. Тук няма таван, нито на доходите, нито на развитието. Уникална автомобилна концепция за успешните партньори. Ето ги нашите прекрасни автомобили. Компанията си партнира с Volkswagen, Mercedes и Porsche. Като първите 3 титли, постигайки ги, имаш право на Volkswagen, вече различни марки според титлата, има и Volkswagen Polo при младши менеджер, там нагоре вече може, мисля, че Tiguan имаше, T-Cross, T-Roc, някъде такива са марките. Аз отказах Volkswagen, защото когато ми се полагаше, защото исках да карам Mercedes. Така че от лидер на група нагоре вече започват Мерцедесите, като началото вече е А-клас, след това започват С-клас. От по-високите титли вече нагоре има Мерцедеси GLE, GLC, GLS, E-клас. И вече от платинен лидер на организация нагоре започват поршетата. Тези поршета, Панамера и Кайен. Така че всичко е постижимо, приятели. Случват се нещата, нека да видим как. Даден е тук за пример Aloe Vera Gel една бутилка, като купувайки продукти от компанията, нашият дял е 43,7% от оборота, който правим. Тоест, този дял се връща на следващия месец при нас в вид на бонус. А в 56% и 3%, които остават, те се връщат и се остават в компанията, за да се произвеждат следващи продукти и да разработва компанията нови неща. Препоръчвайки тези продукти и тази бизнес възможност на други хора, ние на първо място можем си купуваме продукти с 28% по-ниска от каталожната цена. Отстъпката е 28%, надценката е 40%. Значи, който разбира от математика и от финанси, знае, че отстъпка и надценка са две различни понятия. А резултатът е един и същ. Можеш да бъдеш сътрудник или VIP клиент. Като и при двата случая ползваш тези отстъпки. Но след като ти си ползвал продуктите, започваш да препоръчваш на други хора. Независимо дали са в България, Германия, Испания, Русия, Гърция, с над 30 държави работим. А онлайн това се случва. Моят екип е международен. Аз имам в доста държави екип с хора, които не сме се срещали реално, но работим заедно. Англия, тя се присъедини на 1 август и вече имаме хора там регистрирани, които работят. От всичките тези хора, които ще дойдат при теб, на които си показал тази възможност, казал си за тези продукти, от тях някои ще искат да развиват бизнес, а ти можеш и да продаваш с 40% наценка от твоята цена. Всъщност по каталожна цена се получава 40% наценка. Някои от тези хора, които ще стартират пред теб и са пожелали също като теб да ползват тази възможност, те ще препоръчат на други хора. По този начин
ти ще генерираш един оборот, тук пример е даден с 10 000 лева оборот. И тогава ще вземеш поне 1200 лева като бонус. Нямаш нужда от магазин, в който да трупаш продукти, складове и така нататък, и да се надяваш да дойдат клиенти, за да продадеш, или някой да ти поръча онлайн да пакетираш и да пращаш. Не, даваш достъп с код на компанията и човека сам се обслужва. Всеки един. Човека, който ми е записал, той ми е записал, показвал ми е модела на бизнеса, обученията и оттам нататък аз сама се обслужвам. И след като съм се научила, препоръчвам и на другите хора. Просто е като фасул, така да се каже. И ето как ние работим в нашия екип. Имаме изключителни стратегии и техники за онлайн работа от вкъщи. Когато по време на COVID всички затвориха и се останаха в къщи, паникьосани и стреснати какво ще се случва от тук нататък, защото спряха заплати, спряха всички заводи и предприятия да работят, а ние продължихме с пълна пара. Дори имаме големи рекорди тогава, защото ние имаме тази готовност. Нашата система е много сериозно разработена за хора, които искат. Имаме всичко. Видеа за представяне. Още сега, ако стартираш, от утре, както се казва, може да почнеш да работиш, да ти покажем как да ползваш тези видеа, кои видеа, на кого и как да даваш. Продуктово видео, видео за бизнеса. Имаме сайт на нашата организация, който има както за кандидати, така и партньорска част, където са всичките нашите обучения. Имаме телеграм канали, фейсбук групи, имаме онлайн обучение. Всеки понеделник имаме вебинар, където обучаваме партньорите по различни теми всеки понеделник и всеки един лидер се сменяме, нали, и даваме ценност на партньорите. Имаме видеоподкрепа, примерно ти стартираш, искаш да запознаеш твои приятели с бизнес възможността, още нямаш опит да говориш за това, ние ще покажем как и ще направим тристранна връзка, дали ще бъде на видео или на телефон и аз ще отговоря на всички въпроси, ще ти помогна ти да започнеш твоя бизнес. Имаме и продуктови инструменти, много техники различни за работа, но това вече е за партньорите, които ще искат да стартират, ще обясним повече. Гарантиран минимален бонус за 12 месеца. В мрежовия маркетинг гарантиран доход, такъв термин няма. Там всеки, който работи, взема бонус на база на оборота, който е направил. Но в нашата компания имаме специална програма, както и казваме стипендианска програма. Влезеш ли по бързата лента в първата титла, ти влизаш вече в тази програма. Отивайки нагоре, ти можеш да вземеш за година до 60 000 лева като бонуси. Като не броим дори тук бонус за автомобила, който е. Така че при първа титла 500 лева гарантиран бонус при влизане в тази титла до 3 месеца след старта. Тоест, стартираш сега и след това ноември, декември и януари имаш време да влезеш в тази титла. Някои хора го правят за по-малко от месец дори. Но и за 3 месеца пак влезеш в тази програма Fast Track, както и казваме, бързата лента и имаш право вече на първия си автомобил. Продължаваме да работим, защото ти не си дошъл за 500 лева тук. Както се казва, ние сме за големите борби. Достигаш младши лидер на група, това е третата титла и това е вече 2000 лева. Една по-прилична сума, допълнително от това, което работиш в момента, защото тази работа, това, което правим ние, може да се съвместява с всяка друга работа. Тоест, повечето партньори в екипа ни работят. По-късно, след малко ще чуете партньорка, която въпреки че е на работа по цял ден, седмица се прибира вечерта, е успешен партньор в екипа. Продължаваме нагоре да работим и вече 4-5 хиляди лева лидер на организация, в зависимост, нали, кои критерии човек е изпълнил, защото все пак, за да вземеш тези пари, си има и критерии. И ето ти новият Мерцедес. Ето много хора от екипа, които са постигнали този гарантиран бонус и продължаваме напред. Аз също се възползвах. Просто няма как да поберем всички тук. Подкрепяйки хората, които ще стартират при вас,
помагайки им да достигнат до тези 2000 лева, за които говорим от самото начало, нали, по тази програма, когато един от тези хора, които си стартирал при теб, в твой екип, и помогнеш, ги подкрепиш да стигнат до тези 2000 лева, ти вече си изпълнил критериите за лидер на организация, т.е. за онези 4-5 хиляди лева, които говорим. За бронзов лидер на организация, двама човека, които да получават по 2000 лева, нали, има и още там малко критерии, които се изпълняват. Ето, влизаш в бронзов лидер на организация, някъде около 8000 лева доход на месец. Сребърен лидер на организация, силвър, 4 човека да им помогнеш да достигнат до 2000 лева поне и да продължат нагоре, тогава 10-15 хиляди лева е доход на месец. Няма да продължавам нататък, защото за някои хора това ще им се струва фантастика, а фактически ето ние сме тук и го правим. Така че няма нищо скрито покрито, показвам всичко, след това ще отговоря на въпроси възникнали. Тук в тези титли вече имаме договор за наследство на дохода. Тоест, след това нашите наследници ще наследят този бизнес и ще продължат да получават доходи. Как се стартира при нас? Знам, че това е един от първите въпроси, който ще се зададат, за това накратко ще го кажем и след това ще изчистим въпроси, каквито има. Тук няма никакви такси за стартиране. Първата поръчка е причината да станете сътрудник. След това нямате абсолютно никакви задължения. Ако искате да развивате бизнеса, единствено трябва да имате минимален някакъв оборот на месец. Клиентите, които са клиенти, искат да купуват от нас. Те нямат никаква отстъпка от цена, ние ще им продадем на каталожна цена. Аз лично не продавам продукти, аз давам възможност на хората да се купуват сами. VIP клиент. Като VIP клиент може да стартирате с 120 лева. Свободен избор продукти. Но ако искате да развивате бизнеса, аз не го препоръчвам това. Най-добре е да вземете минималния поне пакет, бизнес пакет, който е 275 лева, който съдържа един от пакетите, тази чанта, която обяснява с 11 продукта, плюс 3 бутилки алоe вера гел. И 25 лева върху тази сума, където в нея ще получите алоe вера бокс кутията с 3 продукта, както казах, и една папка с много материали, необходими за вашия старт. Може да се включи също и Welcome комплект, който съдържа 4 продукта с 51% отстъпка. Паста за зъби с сребро, пяна за лице с алоe вера, един прекрасен парфюм и течните витамини. Когато си с бизнес пакет, тогава получаваш, както всички отстъпки, имаш достъп, както и VIP клиента, до онлайн магазина. VIP клиента има достъп само до продуктовите обучения, но тези, които са с професионален пакет, с бизнес пакет, те получават достъп до пълната система от обучения. И разбира се, по маркетинг план, бонуси до 49%, тези, които са бизнес насочени. А тези, които са VIP клиенти, не работят бизнеса, те получават само продуктови отстъпки. И разбира се, тези, които са в бизнеса, вече могат да участват и в автомобилната концепция. Невероятни са тези възможности. Вървим към своя край. И какво ни дава кариерата с LR? Тук не съм сложила лично мои снимки, но в много от тези неща аз вече съм участвала, като тимбилдинги, връчвания на награди, титли, автомобили. Много пъти съм била на голямата сцена да ми връчват всичко това. Посетих и завода, както казах, била съм в него. Невероятни неща видях там, няма да обяснявам подробно. Ето ме тук на сцената с всички, които се събрахме да се снимваме. Тимбилдингите са прекрасни. Януари ни очаква пак още един тимбилдинг. Декември месец ще имаме бал на нашата система и конференция. За лидерите има пътешествия, круизи,
Брус Уилис е присъствал като гост на един от юбилеите. Аз още не съм била партньор тогава. Едни прекрасни неща. Та, стартирайки при нас, не е нужно да измисляте колелото или топлата вода. Всичко е измислено и го има готово, поднесено на тепсия. Следвай стъпките и съветите на успешните партньори в екипа и ще имаш най-малкото техните резултати. А защо не и по-нагоре? Това е от мен. Просто сега можем да продължим с въпросите. И айде ще спра музиката и ще махна слайдовете. И искам да чуя преди въпросите Биляна Радева да я представя. Това е нашата успешна менеджерка в екипа, която казах, че дори работи всеки ден, но успява да развива бизнеса, която живее в Пловдив. С нея се запознахме онлайн, след това вече няколко пъти сме се виждали и работим много успешно с нея. Биби, кажи накратко защо стартира, какво те привлече и така нататък. Заповядай. Микрофона. Здравейте на всички! Разбрахте, че аз се казвам Биляна Радева и по кариерна типа съм младши менеджер. Все още работя на пълен работен ден, но успявам да съвместявам и да се развивам в ЕЛА. Какво ме грабна мен в ЕЛА? Първо, аз много исках да развивам мрежов маркетинг. Нямах понятие от мрежов маркетинг, обаче си бях решила, че ще развивам точно това и то в областта на здравето и красотата. Защото това са две линии, така да ги кажа, в мрежовия маркетинг, които са с най-голям оборот. И съответно започнах да си търся подходяща MLM компания и съвсем случайно на едно обучение, защото аз, освен нашите безплатни обучения, обичам да влизам и да си плащам, за да се обучавам допълнително. Се запознахме тогава с госпожа Юлия Гогова. Много ме впечатли самата компания като такава и обученията, които провеждат, за да може човек да бъде успешен. Защото в последствие разбрах, че има много хора, които са влезнали в тази компания, но поради факта, че нямат кой да ги навигира, те са изостанали и нищо не са направили. Ето защо, когато човек търси една мрежова компания, иска да се развива в мрежовия бизнес, първо трябва да направи проучване на компанията. От кога е тази компания, как се развива, има ли международен бизнес, в колко държави се предлагат продуктите, качествени ли са продуктите, дали ще ми харесат на мен първо тези продукти. И най-важното е спонсорът, т.е. човека, който ви е показал тази компания. Защото ако няма кой да ви навигира в началото, работата е много трудна. А когато имате един хубав спонсор, един човек, който е непрекъснато до вас, както Юлия е непрекъснато до нас. Тя не е отказала помощ на никой, който я поискал. И благодарение на Юлия, аз съм се научила да работя основно онлайн.
защото търсех не само да развивам мрежов маркетинг, но да мога да го развивам и онлайн, защото времето ми е ограничено. Аз излизам в 7:30 и се прибирам в 7 часа. Така че това е времето, примерно от 7 до 9, аз да работя онлайн. Така че много благодаря на Юлиан за това, че така ме подкрепя, напътства и ми помага в моята работа. А пък не само в моята, на всеки един партньор, който е пожелал помощта, винаги е на среща. За продуктите няма какво да кажа, освен суперлативи. С тези продукти моята майка си възстанови проблеми с ставите. Зет ми си възстанови проблеми с стомашно-чревния тракт. Такива вируси, това нещо в къщи, при малки, при големи, просто отминава за отрицателно време. За козметиката, нали, няма какво да говорим. Жените, които сме в То си не е компанията, слабост. да, които са в компанията, са се убедили в нейното качество. Така че относно продуктите няма грам съмнение. И ако искаш естествено да печелиш някакви пари, много ясно е казано какво трябва да направиш. И ако искаш да ги спечелиш, Ако искаш повече пари, ако искаш повече можеш пари, и правиш повече. повече действия. Да. Това е от мен. Надявам Благодаря. се за кратко така да съм била полезна. Благодаря, разбира се. Аз винаги обичам много да те слушам. Ти си един много стойностен човек, интелигентен и винаги, когато разговаряме, научавам така много хубави неща. И сега като каза козметиката, се сещам, викам, аз ако бях с ограничено мислене и както много хора, когато им представим тая възможност, едни казват, ох, аз нямам сега за пари, за продукти, както в чата. Тя е излезна, госпожица ли е, госпожа ли е. Аз да попитам задължително ли е да купуваме продуктите ви, за да ги предлагаме на хората. Значи, това е грешката на повечето хора. Те не чуват първо информацията, а мислят какво да кажат. Значи, чуй информацията. Какво значи? Аз казах, не е задължително да се продава, аз лично не продавам. Но как няма да си купиш продукти? Какво ще работиш тогава? Така че за това е тази информационна среща, нали, за да се кажат нещата, основните оттам нататък, на качествени въпроси могат да отговарям. Така да се каже. Може ли аз да вмъкна? Да. Значи, нашите продукти, това са такива продукти, които ние ползваме в ежедневието. Защо аз да ползвам някаква измислена паса за зъби, а да не си ползвам нашата, която знам как действа и какви ще бъдат ползите? Защо да отида да си купя шампуан, който не знам какъв му е състава, а пък на нашите знам какъв е състава. Знам къде е Значи произхода, знаеш, че е натурален, че се чист Значи продукт. това са продукти, които ние си ползваме в ежедневието. Просто заменяме тези от магазина с неясния произход, с неща, които са качествени и знам откъде са произведени. Аз за козметиката, като каза, и ако бях като, нали, повечето хора, както казват, аз няма да имам на кого да кажа, това не е за мен, без да чуят пълната информация, без да се замислят, без да попитат. Или пък то при нас няма как да стане. Аз започнах на 57. Живейки в едно малко село с 200 жители, по дяволите, аз имах хиляди причини въобще да не започна.
да си лежа с високото кръвно вкъщи, да си копая в градинката, някоя друга животинка и да се оплаквам от живота. Някаква нивейка, ако мога да си купя така, да се мацна на лицето, да не ме стяга кожата. И какво ще да мога да ползвам или от тези продукти, които сега ползвам за анти-ейдж грижа, луксозен уред, който е просто вау. Млади жени не могат да се го позволят. Ами, няма да се го позволят, защото не си дават шанс. А, Погрижила съм се за здравето, когато бях с високото кръвно, моите навърхи ми казаха, ама разбира се, вика, отивай на лекар, ще ти изпишат лекарства и вече докато си живът и ще пиеш лекарства. Да, ама не, аз не приемам никакви лекарства. И нямам вече високо кръвно. И много, много, много други. Така че нека да ни разпъваме повече лукуми. Пенчо, искаш ли нещо да питаш или ще се чуем допълнително? Микрофона. Чуем допълнително. Искам първо да разгледам сайта, какво продаваме, и как го продаваме, как да го презентираме. Тия неща от кухнята ще ги видиш като партньор вече. Ага. Има. Тук въпросът е да се довериш. Ти си бизнесмен човек. Има много неща, които със сигурност би поискал. И имаш нужда от тях. Идва и Коледа. Половинката може би слуша, но можем да измислим да изненадаш с нещо. Има, просто стартираш, нали, дори с каквато и сума да е, дали ще е с бизнес пакет или не. Започваш и имаш достъп до абсолютно всичко след това. Разбираш ли какво говоря? Значи, ще бъдеш вътре в кухнята. Достъп до всичко. След това задължение нямаш. Продуктите, нали, какви точно ще продаваме, за да знае как да ги Да, ще ти покажа продукти, ще ти дам и допълнителна информация, няма проблеми, ще говорим. Аз не казвам, нали, веднага да решаваш или нещо да правим веднага. Те излезнаха някои хора вече, но не можа да кажа за изненадата, че ако някой, нали, в YouTube може някой да гледа, защото там съм им пуснала линка, ако някой реши до утре да стартира, ще има подарък от нас лично, над 80 лева подарък. В вид на продукт, разбира се. Така че това няма как да... Хората как купуват? В смисъл, от мен ли купуват? И от сайта директно си купуват? Когато им дадеш достъп, сега на теб, примерно, ти казваш, искам да си купя някои неща, искам да стартирам, да си направя код. Така. Стартираш. С първата поръчка още ти получаваш веднага достъп до сайта на LR и ще имаш онлайн магазин. Личен онлайн магазин. Ще можеш веднага да стартираш други хора. Когато ти им дадеш тази възможност и регистрираш. Клиента ме интересува как купува. В смисъл, Тебе те интересува на дребно продажби. Примерно, мен ме интересува директната продажба. Аз купувам, имам код, имам онлайн магазин, нали така? Да, купуваш и ги След това пращаш. промотирам на крайния клиент моя онлайн магазин, нали така? Не. Онлайн магазина се е лично за теб. Само да спра. Как продавам на крайния клиент? Момент, само да спра в YouTube.